Ако тук що си взел нов телефон, първото нещо, което трябва да направиш е да му вземеш протектор. Но, кой да избереш? Стъклен, хидрогел, privacy, няма страшно, кейсо е тук да ти помогне. Първо, ако те е страх да не си щупиш телефона, вземи закалено стъкло. Това е най-сигурният вариант при изпускане. Най-добрите са Full Glue и 5D протекторите. Залепват по цялата повърхност и разпределят удара равномерно. Те са направени да се чупят, за да не се щупи твоят екран. Второ, ако искаш супер тънко, меко и самовъзстановяващо се покритие, това е хидрогел. То е удобно, не се чупи и дребните дръскотини изчезват сами. Но хидрогелът не пази толкова добре при силен удар. По-скоро е за хора, които рядко изпускат телефона си. Трето, ако не искаш хората до теб да виждат какво правиш, избери Privacy Protector. Той скрива екрана под определен ъгъл, но имай предвид, че понякога е малко по-тъмен от стандартните стъкла. И помни, протекторът винаги е по-евтин от нов дисплей. Избери правилния и си спести излишните разходи. Довери се на Кейсо за новия си протектор.